осигури първото BYD при нас и докато го подготвим за продажба и вече е капариран, така че в утрешния ден клиента си го получава. Не можахме да направим няколко ревюта на този доста интересен автомобил. Какво е особеното? BYD Atto 3 с LFP батерия, която е доста по-различна от литиум-ионните батерии. Реално тук деградацията не влияе дали ще зареждате автомобил до 80 или 100%. Така че това е предимство. BYD дават около 5-6 хиляди цикъла на зареждане. Това означава буквално 1 милион плюс километра с една батерия. Ето сега да го видим подготвен. За клиентите утре ще си го получат. 62 кВт батерия в перфектно състояние на 57 000 км автомобила. Няма да ви разказвам за екстра и така нататък. Ще го разгледаме малко по-интересните неща по автомобила и някаква допълнителна информация също ще вметнем. Буквално като нов. Изключително красиви седалки, трицветен салон, синьо, бяло и черни подглавници. Нека го видим и вътре. Определено това е първият китайски автомобил, който внасяме и бих казал, че наистина е на доста високо ниво спрямо конкурентите си, а за цената направо няма какво да се говори. Изключителен дизайн. Нека да влезем и вътре. Ще го стартираме. 15,6 инчов дисплей, който е с доста интересна функция. Не знам колко е. Тук през бутона се завърта и вече реално сте като в Ford Mustang електрически, който е по този начин. Не знам колко е функционално това нещо, но реално да покажа, че могат да го направят и то в ниския ценови клас. Изцяло на български, системата Android, гласови управления на български, самия автомобил дори разговаря с вас на български, казва ви служете си колана и така нататък. Климатроник, 2 зони. Амбиентно осветление има, което е доста красиво през нощта. Това са говорителчета, също с амбиентно осветление. Нека да затворим вратата. Много интересна конзола. Най-важните неща са тук за управление на самия автомобил. Иначе Android Auto, Apple CarPlay абсолютно безжични, работят перфектно. Тествахме ги, направихме и рейндж тест на автомобила около 200 км. Среден разход 15,4 и в момента е с 53% заряд, 236 км прогнозен пробег. Заредихме на 100%, показваше 440. Иначе на малкия дисплей може да конфигурирате режимите на шофиране, рекуперацията. Имаме и следене на лягането на гумите, плюс температурата в тях, което за първи път го виждам в някой автомобил. Ето, температурата на всяка гума. И така, мисля, че доста интересни неща има по автомобила. Най-важното гаранцията 8 години или 250 хиляди км на батерията, която е може би един от най-големите плюсове на този автомобил. И така, цената на която се продаде е 26 хиляди. Буквално за 3-4 дена. Още след като го обявихме, че пристига. Ако и вие търсите електрически автомобил, скоро надявам се да намерим пак добра бройка от Европа. Внасяме само от Европа, за да имат валидна гаранция. Така че последвайте ни и до нови срещи от нас.